Първо, предстои европейска среща на високо ниво с важни последици за бъдещето на континента, особено за България. На фона на сериозните проблеми с правата на българите в Република Северна Македония, които ще бъдат неотменима тема от моите разговори днес, на фона на войната в Украина, на растящото напрежение в Косово, разбира се, проблемите в енергетиката, в свързаността, в бъдещето изобщо на нашия континент. Важна тема в моите разговори несъмнено ще бъде и въпросът за разклатеното доверие и разклатената европейска перспектива на България след срамните записи от Националния съвет на Продължаваме промяната и последвалите самопризнания на лидерите. Просто тези събития ни отдалечават с огромни крачки от Европа, като ценности и морал, като принципи и начин на правене на политика. И всъщност тези записи пометоха миловидната евроатлантическа фасада и разкриха озъбеното лице на една пълзяща диктатура и фанатизъм, като заявка за тежки закононарушения, за чистки подписани с кръв, за погром в институциите, за държавна измяна и, разбира се, това всичкото дискредитира и европейски лидери. Вие може би не виждате, но европейската преса гърми с изключително негативни коментари за България. Това е позор, който се изля върху лицето на нашата страна. Пометоха се за една нощ едногодишни усилия и осезаеми постижения за Шенген, за задълбочаване на европейската ни интеграция. И сега ще ни трябват време и много усилия да върнем страната устойчиво в нейният европейски курс. И редица европейски лидери поискаха среща с мен днес. Ще обсъждаме важни въпроси, но аз, разбира се, ще положа усилия да ги убедя, че въпреки мрачните разкрития, България ще се съхрани като нормална, демократична европейска държава. А обвиняват ви, че пречите на сформирането на правителство в този момент? Напротив, винаги съм заявявал, че България трябва да има редовно правителство. Но и твърдя, че то трябва да бъде нормално, да почива на ясни демократични принципи и най-вече да работи за България. Не очаквам целувката между Борисов и Петков да роди нещо друго, освен отвращение. А то не води до доверие и до устойчиви решения.